И сега ще разберем кой е модният тин идол за годината мъж. Бобо Армани! Благодаря. Преди два дни се случи същото нещо. На хип-хоп наградите с Гери отново бяхме удостоени за нашия стил. Това означава, че хип-хопа наистина има своята тежка ръка върху модата в България. И това да се нарекат и идол, и подрастващите да се опитват да приличат на човек като мене, наистина голямо уважение. Благодаря много на всички, които са гласували за мене. Благодаря на моята приятелка за подкрепата, благодаря на целия екип, който работа и на всички. Бъдете здрави, силни и смели. Благодаря много. Бобо, става ни навик тази седмица с тебе да се виждаме. Да, ти да получаваш награди, аз да ти взимам интервю. Този път наградата е за моден тин идол. Предполагам, че и нея не си очаквал. Не, определено. Конкуренцията беше голяма и наистина съм възхитен от подкрепата на всички хора, които са гласували за мен, и наистина означава много за мен всичко това. А хората не спират да те следят постоянно в социалните мрежи. Разкажи сега и за зрителите на Cold Fashion какво ново ще има от Murda Boys в близките месеци. Ами в близките месеци първо да кажем за дрехите, които предстоят. Ще пуснем нова модна линия, която е изцяло спортна. Както знаете, ние обичаме да залагаме на свободните дрехи за спорт, за бойни спортове, така че могат да очакват нова линия на Murda Boys Premium и естествено нашия албум, който е от 25 трака. Цяла година хората го очакваха, сега ще го получат най-доброто от най-добрите. С много колаборации в аспект, що се отнася до нива, с различни европейски рапъри сме се колаборирали, така че мисля, че ще бъде страхотно. И феновете наистина ще бъдат задоволени. Много се радвам, че оценявате това, което правя. Благодаря много на Cold Fashion за възможността да покажа, да израза себе си, да израза модата на улицата. Тази награда е за всеки един малък човек от улицата, който ни се кефи. Това е за вас, пичове. Благодаря ви, за вас го правя. Благодаря на Мария Бонева за възможността. За мен беше наистина удоволствие. И благодаря на тебе за страхотното интервю. И аз ти благодаря, ти пожелавам една много хубава вечер и следващата седмица пак с награди, нали? Да.